Денят на живо започва. Здравейте! Втори ден продължават острите сблъсъци в парламента. Днес депутатите решиха да купим нови 8 изтребители F-16 и в момента предстои да се гласува дали да се върне хартиената бюлетина. Надявам се да успеем да ви покажем това гласуване, ако се случи в рамките на предаването. Мои гости са депутатите от Възраждане Ангел Георгиев и от Демократична България Стоян Михалев, който ще се включи от парламента. Казвам добре дошли на Ангел Георгиев. Здравейте. Господин Георгиев, вие сте заместник-председател на Комисията по външна политика и двете теми са много горещи и по двете теми ще говорим. Да започнем с изтребителите. Доста сериозно мнозинство гласува днес за закупуването на нови 8 изтребители F-16, блок 70. 162 бяха за, 49 против, 11 се въздържаха. Вие от Възраждане и БСП бяхте много сериозна опозиция на този вот. Но много ви моля, коментирайте вота на Асен Василев, който е гласувал според сайта Епицентър против това решение. Някои от ключовите депутати в Продължаваме промяната, като Венко Сабрутев, Иван Христанов и Милен Метеев, са се въздържали по информация на Епицентър. Разцепва ли се групата на Продължаваме промяната? Символично ли е това гласуване? Това трябва да питате, разбира се, Продължаваме промяната. Очевидно, най-малкото са се объркали в най-добрия случай за тях, защото те очевидно са с много така силно изразени евроатлантически виждания, както е модерно да се казва. Но разпада в тази група не е нещо, което би ни изненадало, защото тя няма твърди виждания, които да я сплутят. Тя е една група, която беше сформирана около това просто да консумира управлението на страната. Добре, вие бяхте много сериозно против. Кажете защо? Формулирайте вашите аргументи. Поради ред причини, най-малкото това не е изгодно за нашата страна. Ние имаме на първо място краткосрочен проблем. Не се знае след няколко месеца, не се знае след една година, не се знае след две години, дали въобще ще имаме бойни самолети, които да могат да летят. В този ред на мисли ние трябва да решим този краткосрочен проблем, а по договора за F-16, освен че получаваме една неизгодна сделка, държа да подчертая, получаваме самолети, които евентуално ще може да летят и да се пилотират от български пилоти към 2030 година. Тоест по никакъв начин не решаваме този краткосрочен проблем, а ще се наложи най-вероятно втори път да натоварим български данъкоплатци, за да вземем други самолети, дали да купим втора употреба, дали под наем, дали други на лизинг, за да решим краткосрочния проблем. Добре, така че това очевидно не е добро решение. Отделно и бройката е твърде недостатъчна, да, за да спомогне. Само да довърша. Румъния взе 32 самолета F-16, само да видим гласуване, драматично гласуване върви в парламента. Съжалявам, че така ви прекъсвам, но очевидно ще прескачаме от едната тема на другата. Показваме таблото. Не мога да се ориентирам дали това е гласуването за хартиената бюлетина. Много е важно и символично това гласуване за хартиената бюлетина. Много беше остър спора. Прекратете гласуването. Гласували 225 народни представители, за 99, против 125, въздържали се 1. Предложението не е прието. Сега моля да гласуваме предложението, самото гласуване след малко да се предава пряко по БНТ1. Значи това не е гласуването за самия хартиен вот, това е процедура. Добре, да продължим с самолетите. Извинявам се, че така ви прекъсваме, но просто да не изтървем момента, в който... Разбира се, да продължим с самолетите. Основното там е, че виждаме, че очевидно това решение бива продиктувано директно от американското посолство. Тоест, то се взема под външен натиск. Защо е неизгодна сделката? Казвате неизгодна. Защо? Сделката е неизгодна, защото приблизително за тази сума могат да се купят по-модерни самолети. Например, F-35. Има и други самолети. Не са единствено тези, които Съединените американски щати могат да ни предоставят. Да, но ние сме купили първите 8. Беше ясно, че трябва да купим още 8. Тоест, това е първата грешка. Същия... Не е задължително да я повтаряме обаче. Както казах, ние имаме краткосрочен проблем за решаване. Можем да вземем и второ
употреба, можем да вземем и на лизинг, можем да вземем друг тип самолет. Забележете в момента, например, понеже аз съм народен представител от Пловдив, мога да кажа, че авиобазата в граф Игнатиево в момента тече преустройство, за да може тя да посрещне F-16. Тоест, този самолет, дори хипотетично да дойде утре, нямаме писти, на които да го ползваме. Нямаме оборудване за него и така нататък. Така че тук има много неща, за които не е помислено. И има по-добри алтернативи категорично, които ние трябваше да разгледаме като държава, но понеже сме една васална американска територия, не го правим. А на практика бившите управляващи се опитаха да си купят индулгенция. Сега ясно е, че двете партии, Възраждане и БСП, бяхте против, защото вашите избиратели имат такива очаквания, такива обещания сте дали. Въпросът е обаче да се търси рационалното решение. Това, което казвате вие, ако наистина ние следващата година останем без нашите мигове, как ще бъде поет този буфер. Кирил Петков днес каза, че той предлага една малка част да се плати от тези нови самолети сега, а голямата част, 89%, да се платят, когато получим първата партида. Това не е ли разумно да се запише? При всички положения плащаме тези самолети на високата цена, която ни е предложена. Без Народното събрание да е информирано за подробности по договора, без да има каквито идеи неустойки, без да има каквито идеи защитни клаузи. Така че този договор не е в полза на България. Категорично трябва да го отчетем. И отново повтарям, че не решаваме краткосрочния проблем, пред който сме поставени. Най-вероятно до 2030 или без значение точната година, но докато тези самолети вече са оперативно налични и функциониращи, се наложи да купим други. Само да видим предложението на Корнелия Нинова за връщане на хартиената бюлетина. Вие не участвате в това гласуване. Моля, прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 225 народни представители, за 125, против 100, въздържали се няма. Предложението е прието. Господин Мирчев, за отрицателен вот, заповядайте. Господин Иванов и господин Камбарев. Добре. Благодаря, господин председател. Докато идва към... Бих предпочела да чуем отрицателния вот, но колегите спряха излъчването, за да разберем какво се случва, но видяхме, че беше върната хартиената бюлетина за 125, против 100. Да минем на темата хартия на бюлетина, след това, ако остане време, ще се върнем на самолетите. Еднакво горещи и две теми. Между другото, днес дебатите бяха много оспорвани. Защо? Какво е вашето обяснение? Защо продължаваме промяната и Демократична България бяха толкова против връщането на алтернативата хартия на бюлетина? За съжаление, точно това е, което отвръщава българите от политиката последните над 30 години. Спорът тук за тези формации, които изборихте, не е възоснова на принципи и на позиция аргументирана, е възоснова на интереси. Едните са направили изчисления, които показват, че се спечелят хикс гласове, ако се върне хартината бюлетина, другите – обратните изчисления. И за това спорят. Ние от Възраждане обаче имаме принципна позиция и това, което искаме да кажем, е, че най-малки са злоупотребите точно с машинното гласуване. А най-грубите злоупотреби бяха на лице с хартиените бюлетини. Ред такива са, ако почне да ги изброявам, почва се още в комисиите да се спори дали бюлетината действително дали е излезнато малко извън квадратчето. След това бюлетините се разделят на купчини, нещо, което е грубо нарушение. Всеки си брои неговата купчина без останалите, това е масова практика, без останалите да виждат реално той какво брои. След това има масово сгрешени протоколи, за разлика от машинния вод. След което се мъкнат чували към районните избирателни комисии. Там има дълги опашки, има припаднали хора, има бутаници, едва ли не до бой се стига. Има хора, които нощуват по различни спортни зали и така нататък. И накрая изборния резултат става ясен след няколко дни. Много дълго време. Докато с машинния вод на следващия ден, сутринта или на обяд, всичко вече е ясно. Чухте ли днес аргументите на Мустафа Карадая?
Той каза, че всички тези проблеми са отчетени в едно тяхно ново предложение и каза, че има машинации с машините. Предлагам да чуем кратък откъс от неговото изказване. Ние призоваваме този модел на тъчскрин, машинно гласуване, да го ограничим, да върнем хартиеното гласуване, но в разумни срокове да въведем машинното броене на хартиените бюлетини, което ще бъде гаранция за елиминирането на недействителните гласове, което ще бъде гаранция, че няма субективно и нарочно да бъдат броени бюлетините по различен начин, което ще гарантира, че няма да има нито субективни, нито обективни грешки в секционните протоколи и по този начин доверието в изборните резултати ще се повиши и по този начин и избирателната активност ще се повиши, а оттам и легитимността и на Народното събрание, а оттам и легитимността и на избраните органи от Народното събрание. Какво каза Карадая? Отказваме се от тези машини, които купихме. Купуваме нови машини. Тези машини ще отчитат дали бюлетината е действителна. Ако пъхаш я и ако там не е действителна, примерно някъде извън квадратчето е отбелязано или нещо друго, се е случило, тя просто не ти позволява да гласуваш. Това решава ли проблемите, които вие преди малко споменахте? Категорично не. Кой проблем Защо? Решава? Евентуално този с разделянето на купчини на бюлетините. Оттам натам всичко продължава точно както го описах. Между другото, може и по-подробно да го опиша, но няма да ни стигне времето. А държа отбележа, че това е един от ярките представители на статуквото. Точно заради което масово българите са отвратени от това, което се случва в българската политика. Защото ние нямаме политически елит, какъвто би трябвало да имаме. Ние имаме един слугинаш, една прислуга, която изпълнява директно каквото и се нареди от техните така наречени партньори, в случая от Американското посолство, за ДПС и от Руското. Господин Георгиев, днес сигурно чухте много-много аргументи за това, че и машините не са достатъчно прозрачни, за да могат да бъдат контролирани. Даже някой каза, карат ни да вярваме в тях с някакво религиозно чувство. Просто вярваш в машината. Какво се случва вътре? Имаше въпрос, защо излиза надпис «Дневникът е поправен». Не допускате ли, че и там могат да се случат някакви манипулации? Случват се, но много по-малко. Това, което трябва да отбележим, е, че никой не е съвършен, разбира се, и никой изделие, сътворено от човека, не е съвършено. Но тук проблема не е в самите машини, проблема е в информационно обслужване. Затова ние внесохме законопроект, с който предлагаме информационно обслужване да бъде закрито и неговите права и задължения и носенето на отговорност да премине към ЦИК. И по този начин вече да можем, искайки и търсейки отговорност от ЦИК, да контролираме честността на изборния вод. Защото какво прави в момента информационно обслужване? Никой не знае и никой не може да потърси каквато иде отговорност от информационно обслужване. В ЦИК няма софтуерни инженери. Те отново трябва да наемат фирма. Може да се набавят, никакъв и проблем. И вместо държавната, може би ще наемат някоя частна. Трябва да наемат хора, които ами както има в момента с информационно обслужване такива инженери, не е никакъв проблем просто да бъдат или преместени в ЦИК, или да бъдат набавени по-компетентни. А каква е разликата? Достатъчно компетентни хора има в държавата. Каква е разликата, ако както информационно казах, обслужване стане звено на ЦИК? Ще има прозрачност и ще може да се следи какво се случва. Защото в момента информационно обслужване е една структура в структурата, затворена обаче, която по никакъв начин не може да се разбере какво върши и не носи абсолютно никаква отговорност. Всъщност, контрола на машините на софтуера се осъществява от експерти, назначени в самата ЦИК, към самата ЦИК. Сега от Демократична България предлагат в законопроект да се създаде специално звено, което да се занимава с този машинен вод, тъкмо заради това, че те са външни експерти и все пак доверието към тях може би по някакъв начин не е достатъчно. Ние от Възраждане като цяло сме много скептично настроени към външните експерти. Така по най-мекия начин да го кажа. Държавата има достатъчно експерти, не е никакъв проблем да бъдат назначени на държавна служба и да изпълняват своите задължения и по този начин да няма никакви съмнения, защото утре ще се появи информация, че тези така наречени външни експерти са приближени до една или друга или трета политическа формация и нещата отново стават неприятни за всички нас. Така че ние смятаме, че както и киберсигурността,
всичко това трябва да бъде държавно, експертите трябва да са на държавна служба и тогава вече нещата ще бъдат много по-ясни. И отново подчертавам, ще се знае кой и каква отговорност носи, защото иначе каква отговорност ще се търси от външните експерти също не е много ясно. Направихте много силно изказване, че предлагате да се закрие информационно обслужване. То се занимава с толкова други информационни системи. Системата на НАП, на здравната каса. То ще премине, както казах, към ЦИК. И по този начин, не се занимава с всички останали. По този начин, говорим за изборите, по този начин ще можем реално да знаем какво се случва. Защото в момента отново повтарям... Кой ще обслужва ГРАО, кой ще обслужва здравната каса, кой ще... Навсякъде, където има проблем, този проблем трябва... Ако имаме 10 проблема, трябва да решим всички 10 проблема, а не просто да кажем, ами те са 10 и понеже са много, ние няма да ги решим. Следователно, навсякъде, където е отчетен проблем, този проблем трябва да бъде решен, но, както казах, не чрез външни изпълнители. Добре. Предлагам да прекъснем за кратко за реклами и след малко ще чуем Стоян Михалев от Демократична България и ще продължим разговора за изтребителите. За тематичните коалиции, допирателните и разделителните линии на Демократична България с ГЕРБ и ДПС. В студиото народния представител Стоян Михалев.